Наистина ли се появи слънчев орел над Стоунхендж? Според Артилия да. Тази снимка е събрала хиляди споделяния, но дали е истинска? За 60 секунди ще ви покажем 3 проверки, с които да хванете фалшификатите сами. Първо проучихме самото явление, така нареченото хао. То наистина съществува като природно явление и се образува, когато слънчевата светлина премине през ледени кристали в горните слоеве на атмосферата. Това обаче не доказва, че снимката е истинска. Свалихме снимката и я покачихме в платформата Site Engine, която засича дали дадено изображение е генерирано с изкуствен интелект. Резултатът: 99% вероятност снимката да е създадена от изкуствен интелект. След това използвахме TinEye, надежден инструмент за обратно търсене по изображение. Оказа се, че хаото идва от банката за изображения на Adobe, а самите Ethereal Earth са споделили същата снимка месец преди това. И още нещо. Дървото в левия ъгъл е абсолютно същото, както снимката за Стоунхендж. Отворихме Google Maps и потърсихме местоположението на Стоунхендж. При увеличение се вижда ясно, че в близост до мегалитния паметник няма дървета. Решихме да разгледаме и другите им постове. И познай какво? Същата работа. Редовно качват фалшиви снимки с измислена информация, а само няколко дни преди тази снимка са публикували друга снимка на Стоунхендж, генерирана с изкуствен интелект. Всичко това сочи към едно. Снимката е създадена чрез комбиниране на две отделни изображения, генерирани от изкуствен интелект. С това можем да докажем, че снимката е 100% фалшива. Затова, дори когато става дума за реални природни явления като хао, и независимо колко автентична изглежда една снимка, винаги проверявайте и подлагайте на съмнение това, което виждате онлайн. Запазете този клип за следващия път, когато видите перфектна или твърде необичайна снимка. Бъдете критични, последвайте ни за още видеа и до скоро!